Мария Мария е най-новата песен от Николай Очкунов. За кратко време тя се превърна в една от най-исканите песни в поздравителния ни концерт. Повече за нея ще научите в следващото видео. Влюбих се в една жена с неземна красота. Ден и нощ за нея пях, ден и нощ за нея живях. Влюбих се в една жена с неземна красота. Ден и нощ за нея пях, ден и нощ за нея живях. Мария Мария е една песен, която ми е слабост и която на едно новогодишно предаване на Фолклор ТВ, въодушевен от красивите Марии около мен, просто си казах, че трябва да запиша една песен. Аз я имах в репертуара си и тя ми беше на сърце. Само че направих нов текст на тая песен, стана много хубаво и от 2 години чакам да дойде времето и сега най-после ще я запиша и съм много радостен, че хиляди жени по света и България ще слушат и ще имат песен за тях. Този списък от Марии включва ли нашите колежки от Фолклор ТВ? Точно Мария Цирова и Мария Чакърдъкова ми провокираха и им обещах, че ще направя песен за Мария и сега си изпълнявам дадената дума и надявам се, че хилядите почитатели на Фолклор ТВ ще гледат една прекрасна песен през новия сезон. Тя е с коси красиви и с очи безумно диви, щом запее вятър ве, кад се смее слънце гре. Тя е с коси красиви и с очи безумно диви, щом запее вятър ве, кад се смее слънце гре. Мария, Мария, те обичам аз. Мария, Мария, за тебе пея аз. Мария, Мария, те обичам аз. Мария, Мария, за тебе пея аз. С тази песен Мария, Мария, ни подсказваш, че се връщаш към шлагерите, или? Ами тя е малко между шлагерите и македонското звучение, но повече шлагерно звучение има. Аз никога не съм се отказвал от шлагерите, те ми са на сърце. И винаги в мои албуми, в мои клипове включвам по няколко песни, да може много хора да им се радват. Има много хора, които харесват този стил и аз правя нещата за тях. Да се върне към шаблона, твоите творчески планове. Моите творчески планове са с 2 нови клипа, които в момента ще снимам и ще бъдат на екран през есента. Новият ми албум, който ще излезе октомври месец. И живот и здраве, синът ми планира до година да си прави самостоятелен албум и ще му помагам на него, нали така, с съвети, където мога да се включа и аз с дуетна песен.
да може да направи той повече песни, да има репертуар. Чудесна новина за зрителите на Folklore TV. Да. Благодаря ти. И аз благодаря. Билчовице, млада невесто, ти чула ли си разбра? Ти чула ли си разбра? Човице.